Искали ли сте някога да сте част от цифрова екосистема, където можете да печелите и да учите с криптовалута? Позволете ми да ви представя Lime Academy платформа, предназначена да ви помогне да увеличите богатството си чрез лицензирана, сигурна и иновативна технология. С Lime Academy можете да спечелите до 1,6 биткоин чрез неговата автоматизирана матрична система, неговия специализиран пазар и динамична екосистема, която включва пълен университет за криптообразование, P2P транзакции и монетата BitLime, собствената криптовалута на компанията. И познайте какво. Не се нуждаете от цяло състояние, за да започнете. За около $400, в зависимост от цената на биткоин, можете да стъпите в този дигитален свят и да започнете своето пътуване. Над 400 участници вече са завършили програмата, достигайки тази впечатляваща граница от 1,6 биткоин. Освен това, регистрацията е безплатна. Можете да започнете да учите и изследвате потенциала на крипто без риск, като се регистрирате чрез връзката подолу. Не пропускайте този шанс да се присъедините към нарастваща мрежа от криптоентусиасти и да се възползвате максимално от мощната екосистема на BitLime.